Точно година, след като докторът по история Веселина Антонова представи книгата си с неизвестни до тогава документи, свързани с Апостола на свободата и неговата връзка с Русе, от съкровищницата на Държавния архив излезе още едно доказателство за това, че Левски е използвал града и връзките си с хората тук за създаването на перфектната мрежа от комитети. През 1869 година, на 28 август, е издаден на Васил Иванов Кунчев, за да премине през Дунава. И този документ го е държал самия Левски през 1869 година, както казах, на 28 август, издаден е от Никола Живков и от Дановата книжарница, като Никола Живков гарантира, че преносителя Васил Иванов е книжар, който е дошъл да работи за книжарница на Христо Геданов и ще разпространява, ще продава книги в Гюргево и по тази причина, нали, гарантира за него и му дава разрешително да продължи своя път. Всъщност това е един изключително ценен документ, който доказва наистина, че Левски, Васил Иванов Кунчев, е приел самоличността на книжар. Второ нещо много важно, датираме точно края на втората обиколка на Васил Левски в Южна България, която е била. До сега имаше колебания в науката, дали е минал през Оряхово, дали е минал през Русе. Ние нямахме и дата, само с предположение, че е минал, нали, че това се е случило в края на месец август, а сега тази дата ни е един важен детайл от живота на Левски. Все пак, вече 150 години след кончината му, тези продължават да излизат и детайли, които конкретизират и уточняват неговите пътувания. Всъщност, през 1867 година османската власт въвежда закон, който задължава българските общини да издават специални разрешителни за пътувания на българите в границите и извън границите на империята. Такива тескерета, в които са изписани имената на пътуващите, маршрута им и гаранта за тях, са били задължителни и са съхранени в архива. Понеже били без снимка, по това време фотографията била изключително екстра, Васил Иванов се представил само с първите си две имена и е имал възможност да обикаля страната в изграждане на мрежата от комитети. Възползвал се от факта, че името Васил Иванов е често срещано и не прави впечатление на властта. И е бил прав, защото 150 години след смъртта му името Васил Иванов продължава да е популярно и хората зад него да са трудно откриваеми, както в новата испано-българска продукция Васил. Васил Иванов. Васил Иванов. Ластима, че не тенгамос департаменто де Булгаро. Не за името обаче е разказът ни, а за маршрута, по който е вървял онзи Васил Иванов. Великият, недостижимият, неуловимият, единственият. Ето тук, на тази стара гара, която е тук още от 1866 година, Левски е стъпвал по перона, бил е в чакалнята и е гледал часовника. Това е едно голямо събитие за изобщо Османската империя, че ние имаме вече ЖП линия, която минава Русе-Варна, пътува от Русе до Варна, а Левски като един модерно мислещ българин използва, разбира се, най-удобните и най-бързи средства за комуникация. Когато взема решение, че иска да отиде да се срещне с българите в Цариград, той пътува по река Дунав от Румъния и от тук в началото на месец декември се качва на влака, за да замине за Варна и оттам вече да продължи пътя си към Цариград. Така че ние можем да кажем, че тук в тези вагони Левски е пътувал, поне това е доказано от изследванията на колеги историци, че Левски е минал тук и е пътувал от Русе за Варна. През 1868 година, през началото на месец декември. Някъде около 7 декември се предполага, че е тръгнало тук, за да може към 11 декември да бъде вече в Цариград. Поне десетина пъти Левски преминавал Дунава през Русе и това се доказва от ескаретата на граничните служби, съхранявани в Държавния архив. На това място Апостолът е слизал на българска земя. Намираме се на старата речна гара в Русе, на която според моите изследвания в края на август, началото на септември 1867 година, Левски за първи път слиза на русенското пристанище и пристига в Русе. Причината е желанието му да се срещне с Стоил Попов. Това е един човек,
когото поради перфектното му владение на османо-турски език и това, че заема административни постове в османската администрация и конкретно преводач във вестник Дунав, много често в паметта на хората е останал като туркофил, като човек, който не е съпричастен към национално-освободителното движение. Но в последните проучвания можем с много висока степен на достоверност да кажем, че той е един дълбоко законспириран последовател на Левски, който го посреща в Русе. Според мен той и при него отсяда. За съжаление, все още не мога да кажа къде е живел Стоил Попов Балкански. Той е от Калофер. Левски, както знаем, е от Карлово и в там някъде през 1861 година в техният роден край те се срещат и тази среща предопределя и бъдещето на Левски и се оказва много важна роля в неговия живот. Та когато Левски се връща с четата на Панайот Хитов в Белград, той предприема пътуване веднага до Русе, за да се срещне с Стоил Попов. Тук са слизали хората и са отивали вече към града. Разбира се, града не е изглеждал по този начин. Улиците са различни, но така или иначе той е отсядал в тази българската част, покрай брега на Дунава. И тук е отсядал многократно в Русе. Особено чести са пътуванията му през есента на 1869 година. Може би около 10 на пъти Левски преминава през Дунава от Гюргево. В Русе тук се среща, пак казвам, както с Стоил Попов, така и с други, с братята Никола и Георги Живкови, които по това време са в Русе. Най-вероятно и с Иван Чурепчев, когато всички обвиняват съвсем неоснователно, че е и предателя на Ангел Кънчев. Тези многократни преминавания, той се среща тук с полски имигранти, както е известно, българските дейци на национално-освободителното движение и поляците имаме обща идея, обща цел. Поляците искат да се освободят от Русия, българите от Османската империя и в тези моменти имаме тези общи интереси и общи чести срещи с полската имиграция тук в Русия. С поляците тук имат една голяма колония, 300-400 човека са тук в Русия, така че тези срещи са част от многократните преминавания на Левски в Русия. Този канал, който толкова много Левски иска да се осъществи, се осъществява вече през 1871 година, когато семейство Бретенови поема тази дейност и тази функция и много е важно да подчертаем, че въпреки всички трудности, този канал действа безотказно, без проблеми, без предателства и през целия период до организацията избухването на априлското въстание. На около 300 метра от речната гара е днешната улица Велико Търново, на която е била къщата на Костаки Маринович, богат търговец, дарител на читалища и училища, управител на Русе и апелативен съдия след освобождението. Тук е бил и Левски. Костаки Маринович е бил известен, богат търговец и според спомени на негови потомци, точно в техния дом е бил отседнал и Левски. Този семейен спомен не се разказва, защото потомците се чувстват неудобно от факта, че когато Левски идва тук, Костаки Маринович му отказва да му даде пари за революционното дело. А защо му отказва? Защото не вярва. Имат част от търговците, богатите хора, които не вярват, че само с наше лично участие бихме могли да се освободим, да бъдем свободна държава, но пък го приютява. Той току-що е построил новата си модерна красива къща, която се е намирала тук на мястото на този блок, отдавна съборена, а в двора на новата къща се е останала старата къща от баща му и в този дом много уютно няколко дни е бил Левски. Тук се състояли най-вероятно и срещите с полските имигранти, братя Живкови, Стоил Попов. Много точно е избрано мястото, защото в непосредствена близост кумши на Костаки Маринович е бил не кой да е, а Иванчо Хаджипенчович. От другата страна пък се е намирала къщата, където е било в момента Австро-Унгарското консулство. Той е какво по-удобно място Левски да провежда неговите срещи тук в Русия, в защитена малка къща, на която никой не би могъл да допусне, че богатия уважаван търговец може да приеме и самия Левски в, както казахме, той още тогава не е толкова известен, но все пак Васил Иванов Кунчев пребивава точно тук в къщата на Костаки Маринович. Това също е един, бих казал, почти неизвестен факт.
открит случайно в спомени на, на съвременници, стигнал по този начин до нас и нямаме основания да се съмняваме. И е крайно време вече да, да видим като историци, и като общественици, и като българи, че участниците, съвратниците, съмишленниците на Левски са тези богатите, уважаваните, тези, които могат да дадат пари и които могат да се включат с името си и с присъствието си в това политическо движение, което довежда до априлското въстание и после освобождението на България. Тази малка обиколка по маршрута на Левски в Руса е още един повод да оценим гения му в организацията, в създаването на мрежата от комитети, в пълното му отдаване на една единствена идея – свободата на България – и да бъдем равни с другите европейски народи.